Срещу номер 7. Едуард Алексеян срещу Радослав Костов. Радослав Костов се изправи срещу боецът, който ще вземе участие в главния двубой за тази вечер, Християн Корунчев. В края на миналата година, след 3 рунда здрава битка, съдиите присъдиха с неединодушно решение победата на Корунчев и Радослав Костов каза, че с победа на Алексанян ще успее да си заслужи реванш срещу Корунчев. От своя страна Едуард Алексанян, който е многократен републикански шампион по кикбокс и муай-тай, смята, че ще докаже, че той е най-добрият в тази категория в България, като първо победи Радослав Костов, а след това и Християн Корунчев. Това е двубой между двама млади български бойци, които ще искат да докажат имената си пред своята родна публика. Едуард Алексанян въобще не бърза в крачките си към ринга. Той иска да се наслади на всеки един момент, защото това е една наистина невероятна възможност, предоставена му от най-новата професионална верига за КНО и муай-тай битки Сейши. Той ще иска да докаже, че е най-добър в категория до 77 кг в България. Рефер на този двубой ще бъде треньора на спортен клуб Тим Красимир Димов. Загряхме с страхотни битки. Господин Асенов, смятате ли, че този двубой ще завърши преди последния съдийски гонг? Аз очаквам да не завърши преди последния гонг. Очаквам да видя наистина битка, която да дигне тази огромна публика. Залата е пълна и скоро не съм виждал на бойни спортове толкова пълна. Наистина тук дворецът на културата и спорта е препълнен. Публиката тук, която е свикнала с страхотни КНО и муай-тай битки. Варна има много дълбоки традиции в бойните спортове в България. Изглежда по-щастлива от всякога, след като те са отново възобновени с първото издание на Сейши. Радослав Костов, който предлага един изключително атрактивен контратакуващ стил, ще търси победа срещу Едуард Алексанян, за да си върне правото да се изправи срещу Християн Корунчев в двубой реванш. Християн Корунчев, който по-късно ще гледаме в двубой за интерконтиненталната титла срещу Никола Тодорович в категория до 78 кг. Излиза с настроение Радослав Костов. Едуард Алексанян изглежда по-сериозен в ринга към този момент. Според вас, господин Асенов, по-важно ли е да взимаш много на сериозно и при сърце битките си, или трябва просто да се наслаждаваш на момента? Според мен, когато си по пътя на боеца, трябва наистина да ги вземаш на сериозно. За мен лично бойният спорт трябва да прерасне в бойно изкуство. А за да стигнеш до там и за да можеш да се наслаждаваш, би трябвало да бъдеш много сериозен и да ги вземаш на сериозно. Дамата и бойци застават лице в лице. Не отменят погледа си един от друг. Сега получават инструкциите и на Красимир Димов. Той пожелава успехи на двамата. Чуваме една част от публиката с възгласи едо, другите подкрепят Радослав Костов. Да видим кой ще бъде подкрепан по-бурно. Според мен ще бъде гореща среща. Ето, залата вече започна да ври. Опит за летящо коляно от страна на Радослав Костов, след това хайки в главата. Дали Радослав Костов не иска да покаже още от началото на двубоя на Едуард Алексанян, че той е човекът тази среща?
Много може да хвърля в ударите си Едуард Алексанян, но за сега те са неточни. Брилянтна контра с дясната ръка от страна на Костов. Още една с лявата този път. Много добре вкарва цялата си тежест зад ударите си Радослав Костов в този десен прав. Силната си ръка. Дали тя ще бъде най-доброто му оръжие в този двубой, предстои да видим. Наистина са на сериозно и двамата. Това е битка за територия, битка за това кой ще бъде по-добрият боец във Варна, а и не само, в цяла България. Добре е прибран Едуард Алексанян, добра защита. Лактите покриват тялото му, ръкавиците, главата му. Успя да се защити от тази атака. Сега двамата влизат в клинч, но получават командата брейк. Страхотна комбинация. 3 удара в главата и коляно от страна на Радослав Костов. Това ще бъде много труден двубой за отсъждане, според мен, господин Асенов. Аз мисля, че червеният боец изчаква и търси като че ли своя миг. Докато синият атакува и в момента е по-успешен. Едуард Алексанян, представител на червения От червения ъгъл и Радослав Костов от синия ъгъл. Едуард Алексанян зае център на ринга, показва по-добра защита към този момент и повече подбира атаките си, сякаш виждаме, че Радослав Костов от време на време е на пръсти, докато Едуард Алексанян е стъпил на цяло стъпало и бавно, но сигурно пристъпва към опонента Той си. търси стабилността и центъра, но да не се подвеждаме пак, защото одеве сбърках с одевшното отсъждане, но сега според мен синият боец до този миг се опитваше да пласира повече техника, но сега виждаме, че Едуард вече да, ето това бяха за мен празни удари. Попаднаха в ръкавиците на Едуард. Край на първия рунд. Бих искал да отбележа, че двубоят на Радослав Костов срещу Кристиян Корунчев в края на миналата година започна по абсолютно същия начин. Корунчев държеше центъра на ринга и пласира по-малко удари, докато Радослав Костов сякаш хвърли повече на брой удари, но не толкова попаднаха в целта и може би това му изигра лоша шега в решението на съдиите. Трябва ли да промени нещо през втория рунд боецът от синия ъгъл, господин Асенов? Мисля, че Едуард постепенно качва нивото и поема инициативата. Но нека видим следващия рунд и неговата физическа подготовка. Как бихте оценили този рунд? 50-50. Аз би го оценил като 10 на 9 за боеца от червения ъгъл и боеца Не. спортния клуб Дрин. Нищо аз не бих дал за червения, но малко превес за синия, но въпреки това страх ме е да кажа, защото все пак съдиите и там те са много близко и гледат от другия ъгъл, отдолу, пък ние гледаме отгоре. Може би виждат някои неща, които ние не. Силно начало и на двамата, не пилеят време. Не са спряли вече 30 секунди от началото на втория рунд. Наистина искат да покажат, че двамата са тук да направят страхотно шоу за феновете на бойните спортове в Двореца на културата и спорта във Варна. Ето виждаме, че Едуард вече почва да се бие. Обаче изтърва много. Много изтърва, по-слаби са ударите, които изпуска. Мислите ли, че идеята на Едуард Алексанян е да въвлече Радослав Костов в дълбоки води, като го накара да се сбие, а не да търси по-техничен бой? Да, но виждаме, че Радослав играе в малко по-голяма дистанция и вкарва много чести удари. Наистина изглежда по-подвижен с краката си Радослав Костов, докато Едуард пристъпва плавно, но по-сигурно на... Плавно обаче има по-мощни къси удари. Страхотни комбинации от страна на Радослав Костов. Удари с
2 или 3 удара с ръце и един хайкик. Класически комбинации от негова страна. Той е възпитаник на спортен клуб Боил. По-късно тази вечер ще видим и Богдан Шумаров, който ще се изправи срещу Иван Тимков от Украина. Ето пак същата комбинация и тя е много успешна. Раз, два, три, хоп, крак, да. Наистина, като по учебник играе Радослав Костов. Може би му липсва малко сила в ударите, за да нарани опонента си. Но е като че ли малко с повече въздух, малко по-подготвен. Едуард, според мен, забуксува. Очаквате ли да вземе превес в втората половина на втори рунд Радослав Костов и в третия? В момента той търси боя, търси да пласира своето предимство, силата и по-късти удари. Но за сега се още Радослав успява да намери дистанцията. Да, ето пак 2 удара, 3. Къде през ръкавицата, къде на чисто. Опа, ето пак 2. Страхотни комбинации от страна на Радослав Костов. Този рунд за сега би го дал. Да, вече. Определено наблюдаваме много добра битка. Тук на първото издание на най-новата бойна верига у нас Сенши. Ето сега беше притиснат до въжетата Радослав, но умело с сайдстеп излезе от тази неприятна ситуация за него. Едуард изглежда все по-изморен, след като получи и се хвърля, обаче това пък му носи откриване и пропуска удари. Всичко ще се реши в третия рунд, според мен. Втория рунд, според мен, е за синия. Но да видим. Нека да видим. У дома и стените помагат, но и двамата бойци са от Варна, така че ще е въпрос на това кой ще бъде по-добрия в третия и последен рунд. Бойцът от спортен клуб Боил Варна Радослав Костов срещу Едуард Алексанян от спортен клуб Дрим стават един срещу друг в категория до 77 кг. Тук видяхме много зрелищна, но равностойна битка. Според мен този, който вземе последния рунд, той ще бъде победител. Тук вече е въпрос не само на физическа подготовка и на умения, а и на това кой ще изкара по-добър боен дух, нали така, господин Асенов? Кой иска повече победата? Да, повече. Вече е комплексно. Трябва да покаже комплексна подготовка, и издържливост, и дистанция, и силни удари. Както казах аз, един пропуснат удар може да обърне целия матч. Начало на трети и последен рунд, веднага се хвърлят в атака. Застава в центъра на ринга и просто разменят удари. Сега Едуард Алексанян сякаш ще притисна опонента си и просто иска със сила да го изхвърли от въжетата. Притиснате във Радослав Костов, но брилянтно играе, дори когато е с гръб към въжетата. Наистина страхотен контратакуващ боец Радослав Костов. Предполагам, че дори в тренировките си той нарочно поема играта на въжетата и упражнява тези удари, когато е притиснат. Сякаш иска Едуард Алексанян да се хвърли към него, точно за да го контратакува. Страхотно ляво круше и дясно круше от страна на Едуард. Много труден матч за отсъждане ще бъде този, господин Асенов. Не им завиждам на съдиите, не искам да съм на тяхно място в момента. Аз пак казах, съдиите гледат от друг ъгъл и много е важно какво вижда. Защото доста удари влязаха от предишната и на единия и на другия. Ето това е мъжки бой, ето това е зрелищен бой. Наистина битките до тук не разочароват на първото издание на Сенши. Пак изтърва, да. Радослав карва много точни удари, най-вече в двойка. Наистина брилянтна техника показва. Но и той изпуска. Едуард Алексанян тръгна да се оплаква, че е бил държан твърде често в клинч, но двубоят е възновен, разменят лоу-кикове и двамата. Това беше опит за борцово хвърляне от страна на Алексанян.
Правилника позволява да бъде дръпнат, задържан до прилагане на един удар. Това е в рамките на секунда-две. Той има няколко удари, но не си променя позицията Едуард Алексанян. Ето сега вече, да. Върви напред. Иска да покаже на съдите, ама, че той е по-активният боец, но поема удар. Ето сега увисна след опит за ляво кроше. Опа. Това беше удар след команда на рефера. Мисля, че имаше команда, да. Гумата на Радослав Костов изхвърча от устата му, но той не изглежда притеснен от удара, по-скоро леко раздразнен от това, че Едуард се опита да го удари и го удари след команда на рефера. Двамата бойци наистина са разгорещили. Радослав наистина задържа малко повече. Задържа. Аз наистина съм приятно изненадан от Едуард Алексанян. Очаквах той да се поизмори в третия рунд, но той показва, че е тук, за да покаже, че е по-добър. Още две такива атаки, 3 и срещата може да е вече негова. Да. Радослав сякаш изглежда по-изморения и държи. Задържа повече, отколкото би трябвало да бъде. Ето сега опит да наруши основата. Да. Радослав се крие от мощната атака на Едуард с тези захвати. Ето тук пак. Да. Едуард вече започва и вербално да протестира. Да. Край на третия рунд. Страхотна битка, невероятна битка. Много тежък бой. Ето Едуард сега с призив към публиката във Варна. Наистина в последните секунди Едуард като че ли промени боя. През целия този трети рунд Радослав имаше така намеци да задържа, да се опитва да избяга от ударите, но той пък вкара много чисти дистанционни удари. И просто не мога да гадая съдите какво ще дадат. Много трудно решение. Очакваме с нетърпение какво ще бъде решението в тази битка. След нея ни очаква двубоя между капитана на националния ни отбор по кикбокс, треньорът и състезател на спортен клуб Самурай Атанас Божилов срещу друг представител на академията на братята Стойка, румънеца Алин Кимпан. Нека преди това да станем свидетели на решението. Радослав Костов. Изненадан ли сте, господин Асен? Не. Аз казах, той вкара много повече чисти удари. Да, просто ме беше страх да не се размина с мнението на съдите, защото, както казах, има друг ъгъл на гледане и точкуват по друг начин. Може би някои удари те ги виждат, или пък тези, които не виждаме от тук, те да не виждат, или закачането на ръкавицата и на ръката, когато минава удар, ние от тук виждаме, другия ъгъл не виждаме толкова закачане, тогава вече не е истинския удар. Но мога да кажа, че битката беше достойна и кой ще победи в такъв матч не е проблем. Даже и загубилия е с предимство за себе си, за развитието на кикбокса. Смятате ли, че тази спорна загуба би мотивирала Едуард Алексанян още повече, така ли? Въпреки че той загуби, той ще бъде мотивиран за следващия си двубой. Да. Но той и в момента беше достатъчно мотивиран. Просто някакъв мал шанс или просто днес не му беше деня. Той наистина е разочарован. Може да се прочете по лицето му. Той смяташе, че се печели от този двубой.